Иде да играй с него. Дай топката. Дай топката. Айде. Дай яде. Айде, не бъди лош. Айде. Дръж. На, дръж. Той я загуби. Браво. Добро момче. Браво. Не ми лижи телефона. Браво. Абе, не ми лижи телефона, бе. Дай топ. Айде да излизаме. Защото се ползваме в болките. Излизай ти. Това ще го кача в YouTube за 0 време. Не, ще го кача. Ще го кача.